Какво ста, пичове, аз съм моят 97 BG, се местила в нов канал, само да ви кажа, че канал се казва... Няма как да ви го кажа, как се казва канала? Powerfire B... Не. Няма се казва, чакай в момента да си измислиме. Виждам се когато си измислиме за канала. Така, канала ми ще се казва същия, със същото име, само че канала ще се казва само Lion BG. Ето сега ще ви го изпиша на екрана. Не знам защо обаче много се обичам да слагаме така ръцете и отгоре надпис да ми се слага надпис. Така, пустете на Facebook страницата, музиката няма да я слагам. Ще я сложа в началото на онзи канал. Това беше всичко от мен за клипа. Надявам се да ви е харесало. Ако е така, се абонирайте за мен за моят канал и до скоро.